съм Тереза. Аз съм Ники. Вие гледате първи епизод на подкастът на Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект Плевен Междучасие. В нашите подкастове ще се разискват теми, които вълнуват и са важни за учениците. Участие ще вземат интересни гости, преподаватели, както и самите ученици. Целта на нашата инициатива е да представяме полезна информация и да популяризираме добри примери, които могат да послужат за вдъхновение и подобряване средата около нас. Днес наши гости са Мелина и Еласа. Те са известни инфлуенсъри. Здравейте! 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 Представете се с няколко думи. Добре, приятно ми е, аз съм Мели, така ми е приятно хората в социалните мрежи, поне така ме знаят хората. Мели Мел, главно с това занимавам, със създаване на съдържание за социалните мрежи, го правя от 7 години вече, което аз като го съветнах се беше доста вау, тъй като скоро снимах видео за 100 000 абоната, които си ги чаках толкова много време и после някаква се случи, че получих и този YouTube бутона и ми беше така сбъдната мечта и някакси равносметка на това, на всички тези години, в които съм създавала съдържание. Главно гледам да бъде насочено към подрастващите, момичетата, да бъда като тяхна по-голяма сестра, която им дава някакви съвети, преживява интересни неща. Главно тази година пътувам, като предизвикателството ми е всеки месец да бъда в различна държава. Кажа по-накратко. Аз толкова много неща. Имам и читателски клуб, също имам и подкаст и различни неща, но главно на YouTube, Instagram и TikTok, това, което ние двамата всъщност варираме в тези платформи. Но давам думата вече. Благодаря. Аз създавам съдържание в социалните мрежи също от 2019, още преди COVID, преди да стане популярно. Тогава още си инфлуенсър не беше модерно. И как започнах, бях в Дания да работя и преди след работа нямаше какво да правя, защото бях в малко градче, работих в ресторант. И реално тогава точно TikTok беше само TikTok от Musical.ly и повечето хора бяха как така качваш в TikTok, това е мега срамно, много кринж, някакви такива неща. Но аз бях от първите реално и може би затова това ми помогна доста, нали, така да дръпна, защото примерно за един месец направих 40 000 последователи, за втория месец още толкова и за 2 месеца имах 80 000, а в момента, нали, всеки втори качва TikTok. Буквално. Но в началото беше, нали, такова странно, кринж, това, но пък началото като нещо е ново и непознато за хората, винаги, нали, има такова някакъв период, в който, нали, масата не го приема и после свиква и... Тя си по-дефанзивни. Да, страх ги е. Което е нормално, това е човекът природа да те е страх от, нали, новото, което, нали, не ти е познато. Да. И така. Разкажете ни какво представлява да си инфлуенсър и може ли това да бъде професия? То си е. Реално това е начинът, по който аз лично се издържам в продължение на всички тези години. Не съм работила нещо различно от това. Хайде за един месец само пробвах да бъда барманка, не се получи. Но да, това е основното нещо, върху което живеем, което всеки ден. То си е всъщност 24 часа работа, макар че да не изглежда така, да изглежда се едно, просто си качваш някакви снимки и видеа. Зад това има много труд, много идеи, много занимавка, за да може нещата да се получат по най-качествения и хубав, поднесен начин на аудиторията. Така че не е за подценяване, наистина бих казала, че това е една професия, нова професия. За мен също е професия, въпреки че смятам, че много от хората не го приемат, нали, по този начин, който разбирам, защото пак е нещо ново и реално няма училище за инфлуенсър, не завършваш училище за инфлуенсъри. Сертификати, диплома. Да, и затова хората не го приемат, нали, като професия. Съгласявам се с тази част, но по друга страна, аз също не съм от София, но пък живея в София от 5 години. Живея на квартира и от 3 години беше, даже повече 4 години, сам се издържам, сам се плащам, нали, сметките, всичко, нали, не съм взимал пари от нашите, но също време, нали, как става това, като инфлуенсърството не е професия. Щом се заплаща за това, значи е работа. Да. И реално аз, нали, не съм започнал да качвам, нали, видеа в
TikTok и в YouTube така нататък, за да стане инфлуенсър, за да стане популярен, защото като малък, като нали, съм растял, съм гледал нали, български ютубъри или чуждестранни, съм си казал, като по-раз не искам да бъда като тях и реално това ми беше идеята, а не да стане инфлуенсър, защото тогава даже не знаех какво значи това. Какъв е най-интересният продукт, който бихте желали да рекламирате? Добре. Заповядайте. Добре, аз просто съм с готов отговор, защото това, което всъщност бих искала да рекламирам най-много е нещо мое. Открадна ми отговора. То мисля, че това е мечтата на всеки от нас, който се занимава с това, да си имаме собствено нещо, което да можем да го реализираме като наш личен бранд. И аз даже имам идея какво ще е, но ще видим за бъдеще. Аз така, но няма да казвам още, защото ми е в много така още ранен етап на развитие и винаги имам чувство, че когато споделям нещата предварително, те не се случват и затова. Но нали, това, което искам да направя, не искам да го правя като мърч, нали, на една тенска да лепна името ми. Това за мен е голяма тъпня. По-скоро нали, нещо, което да е по-скоро несен като марка и да съществува и дори мен ако ме няма. Да се развива, нали, без аз да съм там дори. Това ми е идеята. Аз уча и реклама, което ние за това го учим, нали, как се създава бранд от начало до края. И е хубаво да мога да го реализирам това, което съм научила. Има ли продукти, които не бихте рекламирали и защо? Има. Аз съм отказал на някои брандове и марки да ги рекламирам, просто защото не харесвам продукта или не го ползвам. И така смятам, че не съм честен към себе си, към аудиторията си и затова не го и правя. Въпреки че съм отказал на някакви така много добри пари, само защото нещо не ми харесва и... Колко? Много. Дори да е малко, нали? Това няма значение. Да, няма значение. Ако нещо не ми харесва някакъв продукт, предпочитам да не го рекламирам, защото наистина смятам, че не е нали, честно, не е честно спрямо към нито мен, нито към аудиторията. Аз съм съгласна с това, което ти казваш и за себе си и по-скоро бих добавила и неща, които не са подходящи за аудиторията, като алкохол, цигари, такива вейпчета, за пушене, някакви такива неща, които примерно и за нашата възраст, неща, които не са релевантни, памперси или такива брандове, които се свързват с нас, обаче нямат нищо общо с нашия начин на живот. Или чипсове, примерно ако тренираш и някой ти изпрати партньорство да някакъв фастфуд да рекламираш, няма много връзка. И съответно това е. Да. Какво ви мотивира да бъдете такива и да продължите да се развивате в тази посока? Аз честно казвам съм го приела за мисия, вече като част от живота ми и това е нещо, което сякаш, не знам да не прозвучи твърде философско, но това е което сякаш съм създадена да правя най-добре, защото ми се получава най-много с лекота. Нали, пробвала съм, както споменах, да бъда и барманка и да правя различни неща извън моята си сфера, не се получава. Просто ли ми е много трудно и не ми носи такова удовлетворение, колкото да си създавам съдържание, да бъда полезна с това, което казвам. При мен може би не е чак до такава степен това чувство, защото аз не приемам нещата чак така толкова навътре. По-скоро бих си работил нали, друго нещо и да, не ми е проблем. Даже си мисля, че след няколко година ще ми писне и ще искам свобода и повече лично пространство. Ето не се знае, да. Аз мога да кажа. Да. Дали до пенсия ще снимам. Рано да се пенсия. Да, казвам, че дали ще ми остане като нещо, което ще правя. Може ще видим сега. Да, даже лятото си бях на бригада в Америка и си работих. Там не бях инфлуенсър, нали? В другите държави си никой не, че тук са нали сме големите звезди. Има хората ли знаят? Да, но нали, това съм го приемал като нещо вау, нали? Даже предпочитам да не ме знае, защото личното пространство в момента, нали, като си на публично място, малко не съществува. Примерно, като отидеш да те опядате с семейството и ти си с пълна стая и примерно някой те разпознава и ти до домаста и те пита за снимка и ти не можеш да кажеш не. Днес, например. Да.
Да, ти не можеш да кажеш не, защото, нали, примерно този човек се кефи, подкрепяте и в същото време може да не те види никога повече и ти не можеш да кажеш не, защото как ще се почувства човека. В същото време, нали, на теб ти става некомфортно, защото си с близки хора и си прекарате някакво лично време и изведнъж бам, може ли снимка. Каква е вашата рецепта за поддържане на популярност и имидж в дългосрочен план? Аз няма рецепта, много ме е така, аз съм на период. Аз съм на период. Да. Ти малко даже си ги... Ти имам си други неща в момента. Да, ти си имаш... Аз чак толкова дългосрочна като вид стратегия или рецепта, не бих казала, че бъркам така продукти, които да ми гарантират някакъв успех. Но по-скоро то нещата всеки ден се променят, има различни трендове и то трябва да се нагаждаш малко да си като хамелеон с новото нещо, което се случва всеки ден. И не бих казала, че има нещо, което да работи, то да работи за всички. И да работи постоянно. Алгоритъма се сменя постоянно, наистина нещо може да работи днес, но да не работи утре. Така че важно е просто да следиш нещата, да виждаш кое работи, кое не работи, да си правиш някакъв такъв анализ. И общо след да си автентичен пред аудиторията си. Да. Ако трябва да спечелите нови последователи с едно изречение, какво би било то? С едно изречение? Да спечелим нови последователи с едно изречение. Последвайте ме! Май няма такова универсално изречение, което да може. Някакъв giveaway ще е. Аз съм правил. Някакъв giveaway ще е. Къде се ще спечелите билети за еди кой си. Искаме да ви благодарим, че отделихте от вашето време да ни гостувате и сега ще ви помолим да напишете едно пожелание в книгата на нашия подкаст. Супер, много благодаря за поканата. Заповядайте. Мерси много. Се очаквам още една покана. Желавам ви да развивате това, което правите още повече и с още по-голяма любов. Достигайте 1 милион. Благодаря. Много мило. Пожелавам ви да постигнете всичко, за което си мечтаете, дерзайте. Бохелас. Благодаря много за поканата. Беше много приятно. Благодаря и аз. Само успех за мен. Да, Мерси на вас също. И вие, успех на подкаста. Мерси. Стискам палци. Чао и гледайте втори епизод. Това беше всичко от нас. Абонирайте се за нашия подкаст на Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект Плевен Междучасие. Благодаря ви, че ни гледахте. До нови срещи!